Дами и господа, добре дошли в едно видео, в което ще ви покажа как да си кракнете Bandicam, защото много хора нямат тази възможност и реших да направя туториал за това. И да, нека започнем с туториала. Първото нещо, което ще ви трябва е KMaker, за който линк ще има в описанието. И да, нали, влизате си в KMaker, пишете си тук имейл адрес, ще ви трябва да си напишете. Или нали дате Register Application. Цъкате го и тук трябва да ви пише Bandicam Registered Security. Дате OK. Затваряте го това и нали линки за Bandicam ще има в описанието. Давате десен бутон на Bandicam и изпълни като администратор. Нали, цъкате си го и Bandicam вече трябва да ви е кракнат. Но искам да кажа, че задължително трябва да цъкнете първоначално ето така, изпълни като администратор, може да искате и другите пъти, за да ви е по-сигурно, че Bandicam може да не ви се откракне, но аз тази грешка я правя постоянно, цъкам го само в началото и Bandicam ми се откраква и нали си я правя отново и отново, но аз нямам проблем с това, но аз ви препоръчвам да не правите като мен, да си отваряте, нали, си изпълни като администратор. И да, искам да прибавя още нещо към този клип. Ще снимам и в друг канал, и в моя си ще продължавам да снимам, нали. Другия канал ще се казва HeadshotBG. Ние всъщност вече сме го направили този канал и е качено едно клип си от змията. И нали да не спълвам още. И да, линк за канала ще има в описанието, за Bandicam и за KMaker също. И да, надявам се видеото ви е харесало, ако е така, ударете един лайк, харесайте, коментирайте се. Аз бях GamerBee и бай-бай!